Здравейте на всички! Моята приятелка Деси от Номад ми направи остра забележка онзи ден, че не съм си продължил влога и съм спрял да снимам. Приятел забележката. Аз съм решил да направим един бърз обзор на пазара на имоти първото 3 месечие на 2025 година. Какво стана, какво не стана. Онзи ден си гледах една прогноза в края на 2024 година. Полуправ съм бил, което е супер. В крайна сметка законът за ДДС не влезна в сила. Не знаем дали ще влезне в сила, кога ще влезне в сила. Така че за момента имаме пауза за ДДС-то. Пазара се раздели на две големи половини. Едната половина аз се наричам първичен пазар, или това е пазар от инвеститорите. Там нещата се случват, продължават да се случват. Продължава да има имоти на изгодни цени, продължава да има двустайни апартаменти до 80 000 евро, тристайни на до 120 000 евро, което е доста поносима цена. Вследствие на което има сделки. И то доста сделки си има, стабилен размер на сделките. Доста колеги ми се хвалят, че правят сделки на първичен пазар, което си е вреда на нещата. Хора продължават да се интересуват от покупка на недвижим имот. Втората част от пазара или вторичен, т.е. готови имоти, някой го купил, цели да го продаде или просто е решил да си продава имота. Положението е драматично. Там сделки почти няма. Цените са фантастични. Цени от 2200 до 2500 евро на квадратен метър вече е напълно нормално за такъв пазар. И апартаментите и имотите седят до 6 месеца на пазара на него. Даже някои според мен ще седят повече. Там мощността е заляла всички. И брокери, и собственици. И естествено не се случват или много трудно се случват нещата. Така че ако човек си търси да си купи имот, шанса му е на първичен пазар от инвеститор да си купи, пак казвам, продължава да има много добри оферти, включително и ние имаме сега няколко много изгодни комплекса, които предлагаме. Общо взето пазара се води от алчност, от много хора. Лошо впечатление ми прави, че основно брокери се води от алчност. Повечето брокери, които помагат на клиентите си, единствено помагат на собствените си джобове. Много глупости не свършиха, страшно много. Няма колегиалност, няма лоялност, всичко е в идеята да изкараме едни пари, колко се може повече пари, за да се снимаме на маврици. Тая година модерно е маврици. 2-3 закона се пробутват между брокери, имаме 2-3 синода, всеки дърпа към себе си, всеки обяснява как неговия закон е най-хубав. Положението не е добре. По-важното е, че стабилният размер на сделките на недвижими имоти в Пловдив за мен не позволява навлизането на повече хора. Ако примерно преди 2-3 години се падаха средно по около 7 сделки на един брокер на недвижими имоти на година, в момента броя е 4. Тоест един новопостъпил брокер може да разчита на 4 сделки за една година, т.е. по една на 3 месеца. Което е крайно недостатъчно. Не знам какъв е това е тази мания постоянно да се пускат обяви, наемаме брокери да ставаме, да се увеличава тази маса. Сделките са се увеличили с 1% от миналата година. Не с 30-40, с 1%. Да, хубаво, цените са се дигнали, ама те и хората, които продават по-малко предпочитат да ползват брокери. Вследствие на което конкуренцията стана още по-ожесточена и се почнаха какви ли не простоти. Щом разни колеги взеха и мен да се опитват да прескачат и даже успешно и да мацакат с оферти, значи положението наистина никога не ми се е случвало. Положението наистина не е розово. В един весел момент това ще гръмне в очите на всички, тази алчност, имотите ще станат непродаваеми,
Хората ще спрат да ползват брокери, защото те не виждат никаква стойност от тях. Ще имаме някакви залежели сериозно дълго време количества имоти и строителите ще спечелят, защото те имоти си се купуват, продължават да се отварят фабрики. Тук даже колегите миналата седмица продаваха една земя, турска компания ще отваря фабрика. Доколкото знам, другата седмица ще има нова турска компания, която ще отваря фабрика. Това са си работодатели, те си нямат хора, тия хора някъде ще трябва да живеят, те си купят. Но ще си купят на първичен пазар, където все още на доста места очността не е завладяла пазара. Там, както казах, имаме смислени цени. Дори някои продават и под 1000 евро на квадратен метър. Един комплекс в Тракия, ако не се лъжа. Имаме такъв комплекс. Та пазара си предприема някакви такива традиционни измерения и форми. Кой ще успее, кой няма да успее, тепърва ще видим. Както бях прогнозирал, вторичен пазар тотално непосилен ще стане за нормалния човек. Той си и става. До края на годината, според мен, вторичен пазар, сделки много трудно. А пък като влезне в еврото и всички решат, че сме влезнали в еврото и ще дойде някаква страхотна инфлация и станат и още по-скъпи, и до 3000 евро апартаменти, да си купуваш един апартамент двустаен за 200 000 евро, колко всъщност струва в Холандия, ще поседи. Така че това е в момента ситуацията. Надявам се да ми дойде музата по-често, да направим и други видеа, нещо да се случи, защото така и пътя 3 месеца и за мен не е вариант. Аз успях малко да си разширя бизнеса с управление на етажна собственост, така че имам какво да правя. Макар че съм си занемарил малко брокерския бизнес, то не може. Не може всичко. И това е.